Здравейте, добро утро. Ще говорим за социалните мерки, които бяха предприети, и не само, разбира се, социалните, всички антикризисни или антиинфлационни, както ги наричат от правителството, мерки, които вчера социалните партньори обсъдиха на съвет, на насочени в правилната посока, на парче, без ясен резултат или мерки, които ще ни изведат от кризата. Коментарът днес ще е на бившия социален министър Христина Христова и Щерино Жаров, икономически съветник в Българската стопанска камара. Добро утро! Здравейте! Здравейте! Да започнем точно с това. На парче ли се работи или има яснота какво точно се предлага? Госпожо Христова. Това, което наблюдавах вчера, е, че бяха дадени текстове с пакета от мерки, който тук вече от един месец коментираме, като, разбира се, има и голяма новина, нова информация за пенсиите от вчера. Съвсем нова от това, което досега се казваше. Обикновено в Националния съвет за тристранно сътрудничество се внасят проектите на нормативни текстове. Вече в нормативен акт да влезат. Сега разбрах, че не е така. Така, че отново трябва да следим, да не би пак да има някаква промяна в новите нормативни текстове. Трябва промени в закона за бюджета на държавното обществено осигуряване, в закона за данък добавена стойност, в закона за облагане доходите на физическите лица и най-вече актуализацията на бюджета, т.е. закона за държавния бюджет на Република България. Господин Жаров, това ли видяхте? Добри намерения, но без нормативно те да бъдат подплатени, предложени за обсъждане. Аз бих казал няколко маркера. На първо място основните проблеми са инфлацията, която води до обезценяване на доходите, т.е. покупателната способност и възможността на бизнеса да прави инвестиции. И на следващото място са прекъснати вериги на доставки, още от COVID-пандемията и сега войната в Украина. Как тези мерки решават и дали решават тези два проблема? На първо място липсва сериозен анализ за синхрона на този тип мерки, защото те са от фискален тип, с паричната политика. По принцип тези проблеми се решават с парична политика основно. Това е по-силният ефект. Тук паричната политика е голяма въпросителна. Управляващите, вместо да се ориентират в тази посока и съответно да предприемат мерки за концепция на БНБ, каква парична политика би приложила и какъв синхрон би имал с фискалната политика, те отиват към едни допълващи мерки, които са фискалните, които са с нисък ефект. Стигаме до фискалните мерки съвсем кратко. Значи фискалните мерки са съвкупност от мерки, които ще намалят инфлацията, антикризисни мерки, които би трябвало да увеличат икономическия растеж, защото икономическият растеж е важен. Прогнозите на Европейската комисия пролетната го намали силно до 2,1%, международните рейтингови агенции до 1,7%. И на трето място мерки за социално подпомагане. Това звучи малко като при автомобилите в сезонни гуми, които се карат и зимата и лятото. Няма такъв тип общи мерки, които да имат и трите ефект. Това е просто невъзможно. Те се изключват взаимно. Така че на първо място в заключение липсва координация на фискалните мерки с паричната политика и тя отсъства такъв анализ за синхрона. На второ място това е смесица от три типа мерки, които се изключват взаимно. И накрая какъв ще бъде очаквания резултат тогава от всичко това? Като говорим за резултата, две от мерките, които аз много одобрявам и мисля, че са много правилни, увеличаване тавана за плащане на ДДС от 50 000 на 100 000 и семейното подоходно облагане, т.е. данъчните облекчения на семейства с деца, те ще влезат чак от 1 януари следващата година. Така ли? Това ли е последния вариант? Това за тези мерки знаем. Добре, а що се отнася за пенсиите? Има ли последно решение? Ами от вчера е съвсем нова информацията. Каква е? Информацията е, първо, нали, това, което беше сигурно до сега, беше заложеното в бюджета за 2022 година. 6,1%. После се излезе информация за три варианта. Единият вариант беше съобщен за 21,6% увеличение на пенсиите. Втория вариант беше за около 20%. И третия вариант беше за 10% плюс 60 лева COVID добавка, която да се включи в размера на пенсията. От вчера имаме ново. Остава си това, което е от 1 юли с увеличение 10% на пенсията плюс COVID добавката, плюс индивидуалните компенсации на тези, които дадоха, че ще получат през януари по-малко, отколкото през декември са получили, когато се получи суматохата с добавката.
добавките, с COVID-добавките. Остава това 10% плюс 60 лева, но от 1 октомври ще бъде на две стъпки при изчисляването на пенсиите. Първата стъпка ще бъде с включване на средния осигурителен доход 12 месеца назад от датата на пенсиониране на средния осигурителен доход. И втората стъпка вече ще бъде от годината на пенсиониране, като ще се вземе за основа 2008 година, тогава е последното преизчисляване. До 2022 година ще се вземе в предвид, това е едно модифицирано швейцарско правило фактически, ще се вземе предвид нарастването, по-високото нарастване на по-благоприятната величина, било на средния осигурителен доход, било на инфлацията, в полза на човека. Това е, според мен, е добре, защото цели да намали разликата или поне степента на разлика между по-старите и по-новите пенсии. Ще засегне по данни на НОИ 717 700 души, където ще се получи това намаляване на разликата между стари и нови пенсии при еднакви осигурителни условия, което не е справедливо. Ето това щеше да е въпроса ми. Така направено на тези две стъпки, както го обяснихте, извода какъв е? По-голяма справедливост или по-скоро да се помогне на най-нуждаещите се? Добро решение ли? Доколкото разбирам, тук е целта не е увеличение на пенсиите. Това е преизчисляване през октомври, а целта е намаляване на разликата, която се приема за несправедливост. И действително една такава система, каквато е пенсионно-осигурителната система, не може да генерира несправедливост. Това е добра стъпка на фона на многото административни вмешателства в последните години в пенсионно-осигурителната система. Да изчепаме тази тема и за да минем по другите мерки. Това, че се увеличава максималната пенсия, добър изход ли или просто трябваше да няма таван? Това е също стара несправедливост. Разбира се, тук отново възниква въпроса. Има таван 3000 лева, максималната ще бъде 3400. Отново трябва винаги да има логични маркери, как да кажа. Трябва да има аргументи и логика, за да има доверие в пенсионно-осигурителната система. Също има, как да кажа, ощетени. Например, тези са социалната пенсия за възраст. Въпреки, че отдавна говорим, че тази пенсия не трябва да е в пенсионно-осигурителната система. Тя е една социална помощ, но тези хора, например, няма да получат 60 лева вътре в изчисляването на размера на пенсиите, а от тях пък се изчисляват инвалидните пенсии. Така че ще има и такива, които няма да получат своето увеличение. Той генералният въпрос е просто през тези мерки или през актуализации на бюджета. Прокарва ли се реформа в пенсионната система и то кардинална реформа, или по-скоро наистина в момента всичко е на пожар, за да се спаси положението с кризата? Това, което от години говорим за изчистване на пенсионно-осигурителната система, също за този дисбаланс между хора с пълни осигурителни права и с непълни осигурителни права, на които държавата дотира, това също е несправедливо, това не се премахва от пенсионно-осигурителната система. За сега минималната заплата няма да се вдига. Това ли е окончателното или в зала, която влязат предложенията, ще станем свидетели пак на едно своеобразно надаване, за да се харесат на избирателите и някои от партиите? Позволете ми първо да кажа и аз няколко думи за пенсиите. Разбира се, заповядайте. Със съвсем кратък коментар. На първо място, от всичките дебати, които са проведени до момента, а и от разговора, който чувам до сега в нашото студио, бих коментирал, че ние забравяме, че осигурителната система не поддържа и в нея не са част само пенсионерите. Част от нея са и лицата, които се осигуряват, плащат осигурителни вноски, които все още не са навършили съответните изисквания да се пенсионират. Това, което в момента правим, е да демотивираме тези лица, които все още не са придобили право на пенсия, да се осигуряват. Защо? Защото се получава така, че ще продължат повече от половината пенсионери да получават една и съща пенсия. С така нареченото таргетиране на справедливост. И на второ място, разликата между минималната и средната пенсия, дори след реформите, ще бъде минималната пенсия, ще бъде около 73% от средната. Тоест, защо човек да се осигурява на среден доход, след като имаме една продължаващо нарастване на минималната пенсия?
Така че ние сме се фокусирали тясно върху пенсионерите. Има нужда, разбира се, всеки иска неговите родители, възрастните хора да получават повече. Но забравяме, че пенсионно-осигурителната система е съвкупност между пенсионери и между лица, които се осигуряват. И това, което правим за пенсионерите, трябва да се прави внимателно след анализ. Това е записано в коалиционното споразумение, че ще се прави след детайлен анализ, което не беше направено, включително и вчера за НСТС, и демотивираме останалата важната част, и при което пенсионната система в момента третото нещо, което, нали, е, как да кажа, е така прави огромно впечатление, е, че тя е на огромна субсидия от държавния бюджет. Реално тя не може да се самоиздържа от вноските на лицата. И на последно място бих казал, че ние забравяме, че пенсионната система има три стълба, в момента бих казал дори и четвърти с паневропейския модел. Има три стълба, ние сме се фокусирали върху първия. Къде са другите два стълба? Втори и трети. Ние те първа започват някакси истински да... Ние не говорим за тях. Реално, но те съществуват. Те първа започват. Но реформите, които ги правим в момента нормативно и в законите, не ги правим със срок за следващата година, за по-следващата. Те ще действат в бъдещето. Тоест, те деформират концепцията за модел от три стълба. Но сам знаете, въпрос е колко ще действат, защото всяка нова власт идва с някаква реформа. Това е другия проблем. Тоест, аз като по-млад човек, който се осигурява на един добър доход, си казвам сега в момента защо да спазвам всички правила, след като още следващото правителство или при следващите бюджет, те ще бъдат отново променени тази година два пъти. Имаме и в момента промяна и октомври промяна. За известен положителен резултат можем да говорим и за това, че ще намалее броя на хората, които получават минимална пенсия. Това беше много неблагоприятно. Почти 60%, 1 милион 23 хиляди получаваха минималната пенсия. Юли ще я получава 918 хиляди. И октомври вече 832 хиляди души. Това обаче не игнорира факта, че повече от половината пенсионери получават еднаква пенсия. Сега няма да бъдат повече от половината, но пак много. Но пак много. Те ще бъдат половината, всъщност. Фокусирахме се върху пенсионерите. Аз точно тръгнах да погледна и към нашата Facebook страница, защото има няколко други мерки, които също предизвикаха голям дебат. Аз попитах за минималната заплата. Категорично ли за сега няма да се увеличава? Правилно няма да се увеличава. Точно това е всъщност основанието, защото в момента повечето хора остават с впечатление, че актуализацията на бюджета в средата на годината е изцяло нов бюджет. Това не е нов бюджет. Съответно, минималната работна заплата се изчислява по определени формули, които са европейски модели и модели на Международната организация на труда, а статистическите данни за тези формули са годишни. Как ние решаваме на половин година, какви параметри са променили? Няма не, как за съжаление, да случва, за съжаление, ние изчисляваме още по формулите. Това е проблема. За съжаление, но надявам се сега следващото. Статистическите данни ги ползваме, да. Формулите са известни, но не е нормативно уредено да е задължително да се изчислява по формулите. Иначе имаме формулите, имаме данните, всеки може да сметне, но данните статистическите са годишни, които се поддържат. То е невъзможно да имаме такъв тип данни, които да ни позволят изчисление в средата на годината. От второто нещо само, за да отговоря напълно на въпроса ви, бизнеса и инвестиционна дейност. Тоест, бизнесът планира за година напред своите инвестиции и ако вие сте нормален бизнес и някой ви казва през няколко месеца нещо ново, тези планове къде отиват? За да промените вие едно производство, правите инвестиции, така че те се реализират една, три, пет години. А в крайна сметка ви изненадват през месеци с промяна на основните параметри. Някой ще каже, тази година много изненади се получиха. Да. Наистина и се действа извънредно, но не за първи път се увеличава минималната заплата. Припомниха пък от синдикатите два пъти за една година. През 2008 е имало подобен случай. Да. Госпожо Христова. Да, имаме такава практика. Ами, трябва да видим... Особено от бизнеса хората следят нарастването на производителността на труда. Нараснала ли е толкова тая производителност, че да увеличаваме и минималната работна заплата? Разбира се, даваме си сметка, че тя има и социални функции, че какво е инфлацията, всъщност намаляване цената на парите на хората. Аз бих добавила намаляване и цената на труда, защото ако преди месеци един човек е имал заплата 1000 лева, с които си е купувал определен обем стоки и услуги, сега с тези
1000 лева, той ще си купи много по-малък обем стоки и услуги, т.е. намаляла и цената на труда, което не е благоприятно. Но очевидно, че трябва да се внимателно да се борави с минималната работна заплата. Позволете ли само още няколко думи за минималната работна заплата? Значи... За да минем за отстъпката за бензина. Много въпроси има за тази отстъпка. Да, и не само за бензина, всъщност. Значи, наистина в някои отрасли минималната работна заплата започва да достига осигурителния доход, което, нали, обезмисля от страна на бизнеса факторна комбинация, която е базирана на хора. Т.е. те вместо да наемат хора, ще наемат машини и съоръжения. Това на първо място. На второ място има отрасли, в които няма минимална работна заплата. Това е решението. Т.е. в софтуерната индустрия колко хора са на минимална работна заплата? Никой. Т.е. ако правителството стимулира икономиката така, че да има повече отрасли с висока добавена стойност, това ще реши по-добре подоходния проблем вместо административно командно налагане на увеличение на разходите на бизнеса за минимална работна заплата. Така по-бързо обаче ще кажат някои. И на трето място, минималната работна заплата е стимул за работната сила да повишава квалификацията си при прехода към дигитална икономика. Това е изключително важно. А ние в момента какво им казваме? Няма нужда да учите допълнително, няма нужда да знаете повече, постоянно ще ви нараста минималната работна заплата. Нямате нужда от нови знания. При което какво стане след 6-7 години при дигитализацията, тези хора тотално ще излязат от пазара на труда. Изчислението обаче пак на синдикати от вчерашния ден показва, че в частния бизнес и сектор все пак заплатите са се вдигнали за разлика от държавни, обществени структури. Да, това, което държавата може да борави е до известна степен с пенсиите, където апелирам винаги да е внимателно, защото пенсионната осигурителна система си има принципи, и с заплатите на държавната администрация, в крайна сметка. Позволете ми тук да кажа и още нещо. При последното преброяване преди 10 години, 2011 година, размера на държавната администрация беше същия, както при преброяването централната говоря през 2021 година, когато населението на България с 800 000 човека по-малко. Тоест, ние имаме все по-малко работещи държавни служители. Държавни служители са все по-ниска натвареност в работата, които искат все по-големи заплати. Административната реформа, госпожо Христова, много позната, сигурно ви звучи. Също говорим от много години за нея. Точно така. И там трябва да се прави анализ на всяко административно звено. Има такива, които са раздути, но има и такива, които изнемогват. Например, нали, има и обещания за съкращения. В социалната сфера, агенцията, социално подпомагане, агенцията по заетостта. През тези 10 години технологиите напредват. Т.е. възможностите за предоставяне на дигитални публични услуги без човешки труд напредват. В крайна сметка няма намаление на администрацията, имаме раздута, очевидно раздута администрация, докато бизнеса търси хора. Тези хора няма да останат без работа. Бизнесът ги търси. А как тази администрация сега ще администрира другото предложение? Загаднах вече за него. 25 стотинки отстъпка на горивата. Как ги виждате вие? Аз се опитах да събера информация за Европа. Например, Гърция, Франция, Германия има подобна мярка. Но то е с ваучерна система и се дава с доходен тест на семействата с най-ниски доходи. Различно е в различните страни. Т.е. насочено е прецизно към целевата група, тези хора с най-нисък социален статус. Тук това не се получава. Всеки ще заради. Те казват, ама той е с много скъпата кола, няма да зарежда обикновен дизел и обикновен бензин. Но ние не говорим за най-луксозните. Има хора състоятелни, заможни, които нямат нужда от тази помощ. И не е добре да се разходват обществени средства за всички. А има хора, които нямат коли или които не карат кола, защото нямат средства и така нататък. Но чисто технически дори как ще става тази отстъпка? Това е големия проблем. Това е все едно да си купувате нещо без да виждате какво е. Всъщност анонсира се тази мярка, но как точно ще бъде реализирана не е ясна. Бизнесът не знае как да се подготви. Тоест, бензиностанциите ще трябва ли да назначават допълнителни хора, които да фактурират, осчетоводяват документи, които да доказват, че съответното лице има право да получи отстъпката. Те ще трябва ли да кредитират тази мярка и след това да си възстановяват парите от държавния бюджет. Всичко това остава неясно. Какво ви отговориха на тези въпроси? Няма оценка на въздействието, която да е пълна и да се вижда ефекта. То разбира се, че няма оценка на въздействието, след като не е ясно как мярката ще бъде приложена и какво съдържа. При което, нали, това е в разрез с всички правила,
за административно и нормативно разработване на мерки. Ами към момента оставаме с впечатлението, че и самите вносители не са решили как се реализира тази мярка, но я анонсират за успокоение. Тази мярка вече има негативен ефект, т.е. тя води до увеличаване на цените. Тъй като все това пак... ли се увеличават цените с по стотинка, две и повече? Аз бих казал, че да. Всеки да, ден? Да. Тъй като в икономиката и в микроикономиката всеки един бизнес се е влиял покупателна способност на населението. Той като има уверението, че тази покупателна способност ще бъде изкуствено увеличена, разбира се, увеличава самата цена. Така, защо беше анонсирана мярка, за която никой не знае точно как ще бъде въведена и кога ще бъде ако въведена? Ако направим една справка... Без какъв нормативен акт, за сега не разбирам в кой текст ще влезе и как ще се направи наистина. Тази мярка вероятно няма да има ефект. Още повече, нали, търсен ефект, защото очевидно още от сега е неработеща или няма да засегне достатъчен кръг лица. Да кажем и няколко думи за другото важно. 0% ДДС за хляба. Имаме уверението от сектора, че 20% ще падне цената на хляба. Но по-скоро на честна дума ли разчитаме тук? Ами, ако правим справка с опита, който имаме, сравнително скоро, преди една година имаше за ресторантьорите намаление на ДДС-то, ефект за потребителите нямаше, за бизнеса, навярно ще има някакъв ефект, но те като купуват всички продукти с ДДС, малко трудно после при калкулацията ще намалят цената. А там същия ръст има ли на цената сега предварително? Очевидно има, но тук имаме и друг проблем. Какво е хляб? Тоест, една такава мярка винаги е неефективна, защото намалявайки цената на една стока в дадена категория блага, удряме останалите стоки, които са нейни заместители. Например, кашкавалката, която е хляб с плънка кашкавал, хляб ли или не е хляб? Ако хората, които си купуват кашкавал, имат ниски доходи, намаляването на цената на хляба би довела до по-голяма покупка на хляб и отказа на покупка на кашкавал. Това ще ли доведе ли до фалит на производителя на кашкавал? Някой мисли ли, като ги прави тези мерки за алтернативния избор на потребителите, което е част от микроикономическата теория, т.е. тези неща трябва да бъдат осмислени, те не са. Така като ви слушам, на теория са някои неща, на практика обаче не ги виждаме точно как ще се случат. А добре, що се отнася тогава за 9% за електроенергия, битовите потребители на газ, парно и така нататък? Това са регулирани цени, там би трябвало да се отрази на цената. Там би трябвало да се отрази. А отново на всички ли трябваше да се само помага? Само че отново възниква въпроса за прецизирането и целенасочването към целеви групи, които имат нужда. Тоест отново и този човек, който е с 200 квадрата жилище и с отопление, което струва много, и той ще бъде подпомогнат. И пак не се направи разликата за толкова време, кой е енергийно беден и кой не е. Прецизното насочване към целеви групи, ето това на тези мерки много ми липсва. А що се отнася до бизнеса? Защото нека да припомним, не беше отдавна, когато вие заплашахте и с протести заради неяснотата, която получавате като компенсация. Сега има ли такава? Бих казал, че все още продължава недобрата уредба на пазара на енергия за небитови потребители. Трябва да бъдат прецизирани там правилата. Към момента това напрежение малко намаля, но то намаля заради летния сезон и заради липсата на натиска върху енергийната система. Единственото решение тук на въпроса е диверсификация на енергийните доставки, по което разбирам, че се работи, доколко ефективно ще видим есента за диверсификацията на енергийните доставки. И на второ място трябва вместо сега 20% от договорите, които са дългосрочни, да станем както в чужбина, 80% от договорите за енергия на бизнеса трябва да бъдат дългосрочни. А 20%, които са на спот пазара, трябва да получават една постоянна подкрепа, както са в другите държави, при определени маржови, т.е. пикове на цената. Това нещо към момента конфликт или как да кажа, напрежението е заглъхнало, но то е отложено, то не е решено, тъй като мерките, които са в момента, те само към момента създават някакво успокоение. Все едно, ако боли зъб, пиете успокоително, но не го ликувате. Той проблем си остава.
Тоест протестите си стоят като алтернатива заради неефективните мерки. Есента и зимата, да, проблемите не са решени. Все още нямаме ефективна диверсификация. Ще видим. Аз припомням всичко това, защото буквално в последния момент се отказахте от национален протест. Работодатели има преди бизнес, но е временно това потушава напрежението, казвате. Да, да, тъй като към момента предприетите мерки наистина намаляват напрежението, но те са срочни. Тоест, септември никой не може да прогнозира какво ще стане, тъй като проблемите не са решени трайно. Дали се получиха компенсациите за май? Трайно. Тук не мога да кажа, честно казано, дали са получени. Имате съмнение ли, госпожа Христова? Да, аз се сетих дали са получени компенсациите за електроенергия за май, защото това беше проблем, че вчера някой постави въпроса, имаше информация някъде в медиите, че са поставили въпроса бизнеса, че е 30 вчера и още не били получени. Това е много, много сложен въпрос и много важен в същото време. Всъщност, можем ли да станем свидетели на социални протести? И взима ли сега властта решение и предлага ли решение под натиска на улицата или под притеснението от такива протести? Сега нямаше да е, как да кажа, нормално да нямаме пакет от мерки. Въпросът е сега за ефективността, това, което говорим за ефективността на мерките. Дано да има, аз ви казвам, например, две от тях са добри за доходното облагане на семейства с деца и за повишаване, но те пък са отложени, доколкото разбирам, от 1 януари следващата година. Така че нямаше да е нормално да нямаме пакет антиинфлационни мерки, поне да се опита правителството да го направи заедно с актуализацията на бюджета. Много големи са очакванията към тази актуализация. Имайте предвид, че в дебатите в парламента там сигурно ще се променят някои неща. Няма да е във варианта, в който ги виждаме. Да. И тук коментарите са от едната крайност в другата. Чух да се казва как е възможно при този бюджет само 2 милиарда да се отделят за антикризисни мерки. И другата крайност, много се харчи. Има едно правило, икономистите по-добре от мен го знаят, в периоди на инфлация трябва да не се разширяват държавните разходи. Защото? Да не се разширяват, защото се помпа инфлацията. А хората трябва как да оцелеят? Трябва да има баланс на мерките за хората, затова трябва да има баланс на мерките за хората и мерките за бизнес. Статистическите показатели показват бъдещо напрежение. Вие казахте, очакват ли социални протести. Вероятно, защото прогнозираната инфлация се прогнозира все по-нагоре, около 12%, да кажем, икономическия растеж все по-надолу. Тоест дисбаланса между брутен вътрешен продукт и количество пари в обращение продължава да бъде нарушаван. В същото време се предприемат някои отчасти популистски мерки, т.е. залагат са мини. В такъв смисъл, защо мини? Защото в тази ситуация на такъв дисбаланс между инфлация и икономически растеж, това е отложено бъдещо увеличаване на фискалната тежест, т.е. осигуровки и данъци. И това е очевидно, между другото. Няма да е сега, но ще се случи. И то няма да закъсне, да. Още със следващия бюджет, вероятно, дори и скрито ще се случи. Това ще породи социално напрежение или по-висока миграция, едно от двете. Ако няма социално напрежение, по-квалифицираните хора просто ще се заминат. И какво като извод можем да направим, че всички ще платим цената в буквален и преносния смисъл? Да, и да разчитаме на разумните решения на парламента. Това, което предстои. Европейската комисия прогнозира 2,1% икономически растеж, а тия мерки бяха планирани при прогноза 4,8. Някои международни институции дори свиват 1,7. При такива статистически показатели абсолютно нереалистично такива харчове да се предприемат. Благодаря ви. Мисля, че до голяма степен обяснихме поне ясното до момента, но сами отбелязахте какво ще се случи в пленарна зала накрая. Голяма динамика. Нещата се променят много често, да. Благодаря ви много за този анализ.